доста интересно! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в играта Happy Land, която с една дума трябва да бъде по-добрата Garten of Banban. Пък да видим! Очаква се втора версия на играта, така че би трябвало да бъде интересна. Още повече, че видях само позитивни мнения за играта. След като изгледате епизода и ако ви е харесала и искате още на нея, с една дума да играем втората част, щупете тежко лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Ох, чакайте, че се заиграх и забравих за видеото. Мале, ама аз бая съм се заиграл. 3.17. Видеото ми трябва да е качено скоро. Цяла сутрин ползвам телефона, а сега играя от около 2 часа и батерията му дори не е паднала под половината. Но нормално, батерията на Galaxy S23 Ultra е 5000 мАч. Както и да е, аз в момента играя Asphalt 9, но искам да ви попитам на коя игра искате да направя цяло видео на телефона. Напишете ми долу в коментарите. А сега да започваме и да видим за какво става дума в този Happy Land. Така. За момента началото е точно като Garten of Banban. Добре. Но мисля, че графиката е по-добра. Или поне така ми се струва. Да, нямам key карта за тука. Добре, да видим насам какво се случва. Малко като че ли е по-тъмно. Ето я key картата. Добре. Нека отворим тази врата. Опаля. Не знам какво да очаквам. Надявам се чудовищата да са същите. Тук е за ядене, тук е за игрички. Еми освен да разцъкаме нещо. Мале, като малък имах такова килимче. И давах газ с куличките. Тук малко текстурата е бъгнала. Живи и здрави. Така. Още една кик карта трябва да намерим някъде. Но къде? А моля да го отворя. Ноп. Нямам и фенер. Не мога ли се открадам този лаптоп и да си ходя? Те с тия страшни игри в детски градини ще наплашат децата от детските градини. Не се ебавам. Това се отвори. А това какво е? Не пише. Като гледаме кухня. Окей. Някой изготвил ли е нещо? Жалко. Ки карта. Супер. Това е към... лилавата стая, ето насам. Здравейте, малки авантюристи. Тъй като аз живея в гора, помагам на всички животни в нужда. Окей. Оле-ле. Тия май не съм ги виждал. Интересно. Добре. Отваряме и тук. Краят идва. Абе. Чакайте, аз сега започнах. Приятели. Не дейте с лошо. Така. Кво става, бе? Майко мила, трябва да премина това. Какво е? Ако го пипна, дали ще умра? Интересно паркур предизвикателство. Леле. Ки карта. Така, взех я. И май трябва да премина напред, да. Това е доста интересно направено и по-различно. Ох, не ме пипайте. Малък изрод! О, не, пак ще умра. Не! Аре, потишете се, бе! Аз тук дали няма да мога да скоча чак там? Ох. Те тия сините са много бързи. Другите не са проблем. Май. Оп, добре, сейф зона. Карта. А дали няма да е по-лесно да мина нататъка? Да. Само че той е малкият, много бърз.
Чайте да му видя движенията. Бе, той е посторял, бе. Така, оп. Оп. Хвана ме във въздуха. Ей! Изрод! А! Мога да падна, добре. Значи по-добре да падна, отколкото да ме хванат. Нямах преди два пъти подред да падам. Опала. Така. Я сега да видим. О, не! О, не! Оп! Айде! Джиджи! Така, направихме го. Най-после. Спокойствие. Остава тук. Защо всичко отзад угасна? Ехо? Моля! Какви са тия очи и яйца? Къде попаднах? Кво е това? Пистолетче? С кой ще трябва да се стрелям? Това не ми харесва. Ехо! Започвам да се притеснявам все повече и повече. Тази игра ще се окаже по-страшна от другата. Няколко поредни врати, зад които няма нищо. Внимание! Мокър пот. А, туалетни. Доста интересна туалетна. Аз да не се завъртях в кръг, чакайте малко. Това на къде води? Не искам да изпускам нещо. Това е стирка! Добре, значи сме били на правилният път. Само не разбрах пистолета за какво ми е. Продължаваме напред. Аха, най-после нещо различно. Нямам карта. Моля? Че карта ли съм изтървал някъде? А така, хубава работа. Най-вероятно тук някъде. Аха, ето я. Така. Предполагам различна стая. Какъв е този език? Моля! Моля! Не искам! Хора, на пръсти съм. Аха, трябва да целя мишени. Мисията на Бобо. Явно той е с дългият език. Бобо, пиратът има нужда от твоята помощ. Трябва да изкара три лоши риби от морето. Ако спълня тази мисия, ще се отвори вратата. Е, разбира се. Оц. А, оцелих ли го? Бори ли се за оцелено? Добре. Охо. Мале, замъгляването обаче е брутално. Ай, трябва малко по-бързо. Оцелено? А, направи това, тук ще го оцеля. А! Нямам пък. Искам да е тук. Раз, два. Ай, пич, ще вляза вътре! А, така. Горе-долу. Близки бяха. Бобо? Няма да ми изядеш, нали, приятел?
Това не ми харесва. Бабо? Това беше краят на играта. И направо се изключи! Първо искам да се извиня, че този епизод е толкова кратък, ще ви се реванширам и утре ви обещавам една наистина много интересна игра. Ако ви е харесал обаче и искате още подобни игри на Гарата Новбан-Бан, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!